И здравейте хора, аз съм Дени. Днеска ще играем на айскримов рецепт. Последната игра от всички тези айскримове. Аз правих видеа на няколко видеоклипове, обаче скрин рекординга ми се е спрял. И за това, като ми се е спрял, сега ще спирам този. Нека да ви да започвам. Те ми то на онзи другия се спира. Да. Лаги, малей. Ой, извинявам се, ако ми лаги. Не та дойде. Те... Не ме виждат, просто чува. Is anybody watching? Хората имат изчисление там. Аз съм я инсталирал играта, после слушал видеото в тази игра. Сега, в днешния епизод само ще поразгледам. Искате ли да си пусна след това нещо? Това беше това. Ето, пускам го. Ето. Извинявам се, ако ви кашлям. То е много по-добър, бе. Какво говориш? То направо easy, good. Много е добър. Харесва ми. За да ме чувате по-добре. Извинявам се, хора, че понякога не се чувам толкова добре. Не знам защо се чувам толкова добре. Не се чувам толкова добре. Извинявам се, хора. Очите просто ме болят.
Извинявам се. Аз се извинявам, че дълго време не качвах клип. Не качвах клипове, но повече в шортове качвам. Заедно с Лука. Да. В днешния епизод хора само ще поразгледаме какво се случва в тази игра. В последващите видеа ще се опитваме вече да я минаваме. Ако можем. Ако намерим план. Ако измисля. Ако има мод. Ако има мод. Спира се. Ако има някакъв мод. Ако от play мод. I've used this computer before. Yeah. Pretty sure I can connect it to the generator to hack it. That's great, Mike. You're very skilled with these mechanical devices. Това. Това е. Ами да, така. Мисля, че е добре. Thanks. Тоест, няма компютърна версия за айскрим. Само за Ивълна, нито и за мистер Мит Ивълна. Да Broken Mask има, защото тя е първата игра на Creepers. Мале, там хиляда прилича в Ивълна до Broken Mask. Еми да, хора, мисля вече до тук да приключваме с тази игра. Ако ви е харесал епизода, можете да се абонирате за канала и да оставите по един лайк. Това е всичко от мене. Айде, чао! Чао!